Това тия протестират. Палестинците и това. Така се прави протест в Германия. Джамцентъра. Давай докарай полицай там. Това е мирен протест. Протестиращите пазани от полицията, а не като в България бити от полицията. В България бият протестиращите. Вижте тук как се прогресира. Вижте, това са курдистанци, пакистанци, не са в своята държава и правят протест, за да бъдат чути в чужда държава, Германия. Намираме се в Германия. Ето вижте, ауслендерите в Германия правят протест и са пазени, подчертавам, пазени от полицаите. Ето ги полицаите. Пазени са от тях, а не бити, как в България бият протестиращите, бутат ги, удрят ги, блъскат ги. Ето вижте как се прави протест в Германия. Хем да подчертая това, че те не са в тяхната си държава, а са в чужда държава и протестират да се чуе техният глас. В чужда държава, подчертавам. А ние българите в нашата държава, когато правим някакъв подобен протест, ние биваме бутени, бити от полицаите, задържани, ако щеш. Ето, погледнете. А тук полицаите пазят протестиращите, имат респект и уважение към протестиращите. Няма един полицай, който да е до тях. Вижте, от разстояние са, да не ги притесняват, да не ги депресират, да не вкарват някакъв страх в тях. Ето, вижте, на разстояние около 30-40 метра. Наредени в редица са полицаите и пазят протестиращите. Ето, моля ви се, който види този лайв, да го шерва, за да се види в България как стават протестите.
Най-вече да видят нашите полицаи и нашите управници. Ето как се прави протест. За които сега влязаха в Хайфа. В момента се намираме в Германия, град Бремен, близо до Хамбург. Това е протест. Мирен протест. Но тук не е важно протеста, важно е отношението полицаите към протестиращите, защото в България е критично положението. В България за най-малкият протест протестиращите биват бутани, удрани, бити, арестувани, ако щеш. Но тук полицията е в редица, на 30 метра от протестиращите. Даже има и българи. Има и българи протестиращи. Ето това е немското отношение, немския респект и уважение към хората, които изразяват тяхния глас, без да бъдат бити, без да бъдат бутани, без да бъдат дръпани, без да бъдат арестувани, а напротив, пазени, респектирани и спокойни, изразяваш техния глас със спокойствие и гордост. Това е. Вижте за какво стана въпрос, колко полицаи са. Напред също има някъде около 100 полицаи са, с около 200-300 човека протестиращи. Das ist wegen Ausländer. Das ist für Ausländer, weil Bundesagentur nichts hören, immer lügen, immer das, immer Probleme machen. Wegen das alle Ausländischen machen das, weil Bundes muss hören. Ich komme vor. Ja, alles ist. Wie heißt du? Mein Name ist Vasco. Juli. Juli Bovino, glaube ich. Ich bin bulgarische. Und du? Juli. Ja. Dafür.
Ето това е. Надявам се много хора да го видят. Да видят как се правят протести в Германия. Да видят полицаите какъв респект имат към протестиращите. Не ги бият, не ги бутат, не бъдат арестувани, а пазани и респектирани. Това е от мен, това е от Германия, Бремен. Така се протестира. Дано този лайв, това видео да стигне до българския народ и да видят, най-вече до българската власт, полицаи, да видят как се отнасят немската полиция с протестиращите в Германия. Въпреки че протестиращите не са немци, в чужда държава протестират за да се чуе техния глас и все пак са уважавани от немската полиция. Това е. Дори и линейка има зад тях, да не би нещо да стане. Даже отпред мисля, че видях 2-3 линейки. Организация. Това е. Чао ви от нас и дано това видео стигне до доста българи и българската власт и полиция. Да видят какво е отношението на немските полицаи.